днешните 10 000 крачки ще ни заведат в античността. Връщаме се във II век, в древния Филипопол, за да разгледаме съхранените останки на най-големия форумен комплекс, открит на територията на България. Това е наистина впечатляваща архитектура, съхранена в сърцето на съвременния Пловдив. Пловдив е сред малкото съвременни европейски градове с добре запазен римски форум с Одеон. Форумът е търговският, административният и религиозният център на античния град. Тук са се провеждали събрания, дебати, празници. А гората, както се е наричал градския площад в древността, тук заема повече от 25 декара. Древен и вечен. Това е девиза на Пловдив. Най-старият жив град в Европа и шестият в света в тази класация. Животът тук не е прекъсвал от 6000 години преди Христа. А този мащабен форумен комплекс е обединявал най-важните обществени сгради на древния Филипопол. Ето я една от централните улици, която днес пресича главната улица на съвременния Пловдив. От източната, западната и южната част на пешеходните зони са били разположени магазини, а от север са издигали обществените сгради. Тъй като това е най-важната репрезентативна част от градския площад, тук тя била украсена и с много паметници, с много статуи. До сега сме намерили данни за наличието на 4 императорски статуи и на някои видни заслужили граждани, които са били почетени с издигане на статуя. Освен статуи, на видно място се поставили и важни надписи, като това императорско писмо, от което е запазен само фрагмент. От този изключително ценен епиграфски паметник разбираме, че двама представители на Филипопол, гражданите Филип и Цицилия Сарели, са отнесли крупна сума на императора. Считаме, че това е император Септимий Север, който налагал глоби на градовете, които в битката за престола заемат страната на неговия съперник Песцений Нигер. И след като Септимий Север се изкачва на императорския престол, налага глоба на Филипопол, като тези двама граждани са отнесли сумата в Рим. И затова трябва да им бъдат изплатени нещо като командировъчни. Това е сградата на градската базилик. Не се подвеждайте по името, тя не е имала религиозни функции, в нея са се провеждали съдебните процеси. А точно до нея е сградата на градската библиотека. Може би по този начин, ако някой претор е имал нужда от консултация за някоя правна норма, е можел бързо да притича до библиотеката и да я провери. Само богатите и напреднали градове в античността са можели да си позволят библиотеки, а те били място и за образование, публични дискусии и литературни четения. Библиотеката представлява една правоъгълна сграда, която е отворена към северния портик на гората и която представлява обиколна пътека около 1 метър, мраморна, която осъществява достъпа до вътрешните стени, разчленени на ниши. Ето в тези ниши е имало дървени стелажи, върху които са се съхранявали свитъците на библиотеката. В североизточния ъгъл на площада има малка театрална сграда, която за разлика от големия античен театър под открито небе на хълма е била покрита с покрив. Тя представлява един малък камерен театър в Одеон, в който са провеждани камерни, театрални и музикални представления, но като функция основно служи за заседание на градския съвет на булето. Тоест това е един булевтериум. Това е Одеонът. Тук е заседавал градския съвет. На тези седалки, 300-350 на брой, са стояли градските първенци и са вземали важните за живота на античния град решения. Днес тук се играят театрални постановки. Провеждат се и други артистични събития. Тъй като тук строителите не са можели да се възползват от естествения наклон на хълма, както е на големия античен театър, за да се постигне амфитеатралния ефект на седалките, са издигнати тези кошеровидни тухлени конструкции. Седалките са били зидани
и облицовани с мрамор, за разлика от седалките на големия театър и на стадиона, където са изработени от цели мраморни блокове. Като главен център на провинция Тракия, Филипопол е един от най-богатите градове в Източната Римска империя. За разточителния размах на живота тук сочи обичаен афиш за гладиаторски борби, който е изсечен върху скъп мрамор. Открихме един афиш за гладиаторски борби, в който се споменава, че на еди коя си дата ще се проведат гладиаторски борби. Това е съзрелища, свързани с императорския култ. И дори е запазена една малка пластика на единия гладиатор. Запазено е и неговото име Масхалис. Античният форумен комплекс е разкрит само частично, но археолозите намират епиграфски паметници, които свидетелстват, че в западната му зона се намира така наречената сграда на съкровищата. Надписите са на латински, за разлика от традиционния тук старогръцки език, и това ги свързва с централната власт в Рим. В района на форума са открити множество по-малки съкровища. Една голяма трагедия, която се случва с града, при нападението от готите в 251 година след Христа, града е опожарен, разрушени са повечето сгради, избити са голяма част от филипополските граждани и тогава вероятно някой в бързината е укрил в основите на Одиона Болифтерион едно съкровище от сребърни римски монети. И вероятно е загинал след това и не е успял да го вземе. Ние намерихме това съкровище. Западният вход на форума, така наречените западни пропилеи, са под закрилата на обожествения тракийски конник Херуса, четем на този надпис. По стара римска традиция градските порти се охраняват от изображения на богове. Но интересното е, че тук това е главното тракийско божество. Този факт показва приемственост, която продължава и до днес. Интересно е, че има една приемственост в вековете и съвременният градски площад на град Пловдив е ситуиран точно над античния градски площад на Филипопол. Нещо, което създава усещане за традиция във времето и едно постоянство в градоустройствените решения. А уличната система на Филипопол следва основния принцип на античното градоустройство – хиподамовата система, с улици, ориентирани в четирите основни посоки и пресичащи се под прав ъгъл.